от теме. Топка в краката на Лисол. Ще изчака включването в ляво от себе си на Жул Кейта. Малко по-силно подаване, въпреки това Кейта достатъчно бърз, за да настигне топката и да дриблира. Един на един срещу Козмин Моци, използва сякаш ръката си. Козмин Моци, няма сигнал обаче на Георги Кабаков игра. И отново армейците пробват от ляво. Кейта също си силен, много бърз. Жул Кейта ще помага, обаче и опитният Козмин Моци отново използва ръката си по начин, който не дава достатъчно стомания на. Отново обаче Гълъбов на добра позиция. Кейта. Затворен много чисто, много добре от Каули. Има претенции за нарушение. Лудогорец не в половината на съперника. На свой ред обаче 9-кратния шампион на България сбърка. И сега отново Кейта, който се върна на левия фланг. Дриблира Антов. Топка за Али Сол. Елиминира още с обръщането Козмин Моци. Сол. Подаване за Кейта, ще може ли да стреля от движение Кейта, не взе грешното решение, сякаш на два пъти тук Жул Кейта. Лек, слаб, неточен удар. Ферсон да центрира към далечната града, направи го. Изпреварени и Матей и Гълъбов. Сега Кейта на хубав наказателното поле преодолява. Двама футболисти на съперника шанс. И има ли кой там да стреля удар по край вратата на. Трябва да лежи на земята Санкаре. Неговите съотборници нямат намерение да спират нападателните си действия. Жул Кейта отново. Започва от дясно втората част. Кейта, топка за Братли Мазиков. Наказателното поле Мазиков. Ин срещу Янков. Удар с десния крак и блокиран Матей и Мазиков в защита. Вътрешни халфове Юга и Жеферсон малко пред тях Санкаре. Сега Кейта с дрибъл около наказателното поле. Задържа Санкаре. Вади топка. Доминик Янков и Бернард Тек Петей. Клаудио Кешеро продължава да води и в началото на второто по време атаката на Лудогорец. Тиаго на близката града не носят успех тези изпълнения. Шанс обаче за Жул Кейта и това е един на един. 71-а минута на двобоя. Жул Кейта изравнява резултата на стадион Българска армия. Първо попадение. Твърде напред обаче от главата на Лисол. Прекрасно свали топката Пламен Гълъбов на пътя на Жул Кейта, който подминава Алекс Сантана. Григорен ще трябва да подсигурява своя съотборник. Премина това, че е той. Жул Кейта. Елвис Ману също беше там. Сега ще откликнат на призивите на Кейта.